Йозджан подава поздрав от Франция за Германия, за Сунчер, брат по душа. Айде, диджей, нека гърми! Сунчер пристига, няма предупреждение, самото му присъствие е представление. Не търси вниманието, само го намира. Като мине покрай хората, атмосферата се променя. Стъпката тежка, погледа студен, няма втори като него на този терен. Който се сравнява, губи още преди старта. Сунчер не игра играта, Сунчер пише правилата. Не се хвали, оставя резултат, не обещава, показва характер. Който е истински, остава до края. Фалшивите сами отпадат от играта. Сунчер, айде брат, дай газ, не гледай назад. Германия да чуе гласа, Йозджан от Франция праща жара. Сунчер, дай, тази вечер няма край. Дай кючека, дай баса, нека да тресе земята. Който говори зад гърба, нека си говори до сутринта. Докато те обсъждат кой си, ти си зае да ставаш още по-добър. Няма нужда да доказваш нищо, името ти е достатъчно. Някой иска да са близо, само когато светят прожекторите. Ама братът по душа се познава, не когато е лесно, а когато е трудно. Затова Йозджан праща този поздрав за човек, който е останал истински. Ей, Сунчер, Германия! Ей, Йозджан, Франция! Дай баса по-силно! Дай кючека без спирачки! Едните говорят, другите гледат, ние си вървим напред. Сунчер не се нуждае от корона, когато всички знаят кой е царят. Не му трябва чужда сцена, защото неговата сцена го следва. Днес е Германия, утре може да е навсякъде, но където и да стъпи, ще остави името си след себе си. Йозджан казва: брат ми, бъди си същия, не се